Ауч! Мамо! Мамо! О, не, Уенди! Какво става? О, малка моя мишчице! Оле, оле, охлузих си крака. Оле, оле, мамичко, ела! Оле, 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 аз имам ауч в горката, аз. О, ела тук, миличко! О, Боже, и ти ли? Оле, оле, Пепчо, не плачи. Оле, оле, спокойничко поспи. Оле, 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 той има ауч, горкото бебче. Ауч, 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 много плач, тъжно е когато боли. О, не, ела при мама, сладкишче мое! Оле, оле, мъниче, не плачи. Оле, оле, знам аз как боли. Оле, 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 сранено палче, горката сузи. Ауч, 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 много плач, тъжно е когато боли. О, не, и мама също. Оле, оле, и мен ме заболя. Оле, оле, засрамих се сега. Оле, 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 и мама има ауч, видя ли? Ауч, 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 много плач, хайде да се гушнем, ще ни мине. Буката, мама! О, не се тревожи, мила. Нали имам доктор Уенди и малките близнаци помощници? Вие веднага ще ме излекувате, нали? Мамо!